Добър вечер, хора! Това е последния ден от летните влогчета. С нашата приятел. Тя отива за Гърция! Да! Оставени тук! Така е. Емануела до края на живота, хора. Емануела най-добрата. Така е. Здравейте, хора! За първи път сменихме локацията и сме при Бинци. Хайде, хора, оцени си храната. От 1 до 10. Вески от 1 до 10 колко даваш? 7,5. 7,5. Хора, аз давам за моята цезар салата. Не ми допада. Червата са окей. Горе да отдавам 7 от 10 и на салата да давам 2 за повече. Да, окей. Все още не я опитахме и давам 10 от 10. Приятелко, какво ще кажеш? Аз имам само пърленка. Тя е 7 от 10. Чака си пастата. Така е. Моля да се появи. Да, мирате. Hello guys! Alekati. Hello guys! This is my friend Hello Jakob. guys, that's me. I am Jakob the Python. Nice to meet The you. python, pitona, the snake. The yes. Anaconda. The sarcobra. Yes. I just want to say if you don't see me 3, 4, 5 days, I'm here, babe. I look like Abe, what are you talking to the guys, babe? to the guys. Abe, My store is broken. this gay can my speak chair. English. Can speak English? My chair is broken. Achiche. Guys, babe. So we are here to Nada. Two guys there. Казино, наркотици, Prank Svara poker. This is Playing money. for Gambling. money. Yes, we just showing here, seeing. Yes. Yes, we can play this because we are Good. good Guys. also look here. So no Yes. look to you. We To play me. only casino and nothing else. This is shit. But casino is great. And this is Rado Sexa. This is Rado the sex. He's making big sex. Wow! He have a big anaconda. I'm Pythona. Yes. Yes, guys. Follow Betty. Hashtag follow. Betka's diary. Abe, Yes, don't yes. follow this shit, babe. Haydi, this was for me. Ciao. Goodbye. Have more car. Канасанова чуст машкинку ме да бъдеш съден, човекам бъдела кера в Канасан. Може ли едно картопче? Канасан била човека да ме дума дума агент. Верно си кава. Ето го моето братче Чони. Нали един път само натискаш и снима? Да, ма не си снимал себе си. Напротив, снимал съм се. То се живи тук. Акста ли е Бойси, е Сашка си. О, ти ли? Аз ще не сма. Всичко по-много. Ела сам сма. Право е не група пени. Айде, хора, с нашия приятел Бици. Те ме равка как да ме мърдиш. Хора, Виско кара кабрио, искам да ви покажа, много му отива. Але фули лечки ди. Але кай се малеко. Ето идва още един чуж човек. И там има чуж. Ау. Найма запалка найма. Къде си запалка? Къде си запалка, Алемони? Алемони хабар. Добре, бе. Ето. Хора, тук си снимам. Халисиотски жалки правят. Jordan, tu me te la ceaustă pe capacul. Лилиски. Халисиотски мафта отговори сме обисни или чони камера. Не лежи са. И всичко е точно, котета. Отиваме ли за мяу-мяу? Да. Ето, виждате ли, имахме какво да снимаме. 3.
Здравейте хора, ние сме с нашата приятелка Тина. И нашата приятелка на Николай дъщеря. Дениска. Ало, я ми дай тази камера. Не. Дай ми тук тази камера да разчупим. Хора, тук малко трябваше да премина през не знам си как... Къде е рожденика? Викнете го! Викайте рождените хора. Изненадата беше добре, казваш, така ли? Да, тортата беше много вкусна. И аз съм дезал, ще съм се. Ето го рожденика. Вери! Вече на 18! Нашият рожденик е вече на 18. Вече няма батерия. Здравейте хора, сега ще ви разкажа една история за Денис на Николай дъщерята. Денис идва да купува баща ми цигари и ми звъни и ми казва, трябва да дадеш на Николай дъщерята един стек черен дънхел. И аз казвам, кой е Николай дъщерята? Той има син, няма дъщеря. И го е направил с жена. Това е Дениска. На Николай дъщерята му. На Николай дъщерята. Моята приятелка. Ето го. Много красиво момиченце. Ще я взема за снаха. Продаваме я за един хел. За едно хелче. Най-красивото. Няма такова нещо, Няма От така. 100 евро на час, ако искате. Стоп! 50 за нея, 50 за мен. Ако не искате, айде бегайте. Това ми е сводника сега. Нема печалба така. Ни вземе пари. Ето го студио Вирус. Рождение. Най-доброто студио. Студио Вирус, я му дай камерата да видим дали. Сводник левел Макс. Макс? Макс. Как държим камерата, Студио Вирус? Малко криво. Така добре ли? Що не имаш батерия, ма? Защото нямам батерия. Най-га сепка, виж личната камика. Полицията му правиха преди малко, не, преди 2 часа некъде. Карам, нема и 200 метра, бам полицията. Ние без колани, без нищо. И аз в последния момент си слагам колана. Без малко 300 лева фиш. И ни правиха накрая 16 лева за, нали, аз имам 16 лева фиш, защото съм бил с халагенки. На другите един компромис вика, айде, нема. Айде! Каме, 300 лева плюс! Нема минус! Ай, чао от нас, че нема батерия, айде! Здравейте! Здравейте хора, тук сме с Пауля Петрова. Дай едно интервю, на колко години си? На 17! Може, каква ти е мечтата? Шофьорка! На 20 години ще стане шофьорка, това е Беатрис. Ето го иначко. Ще му дадем един уолкинг. Роза, от мен за теб. Стигаме! Включих. Записвам ли? Записва мамка му. Здравейте, добър вечер. Добър вечер от нас, банда без име. Така, всички чакаме такситата, там има още хора. Всички чакаме таксита. Такситата закъсняват, искам да се оплачат такситата и то много жестоко. Вижте колко време ги чакаме и те закъсняват. Моля, ако някой такси гледа това видео, ела по-бързо. По-бързо! Имаме си работа и ние, ако не знаете. Ако не сте забелязали, сме хора с работа, не само за алкохол, но и за това ставаме. Така. Ето, едните тръгнаха, другите тръгват пеша. Иляна се чуди вече къде е таксито, изнервена е. Дафи. Боби бе търси, не знам. Sad prenesel качествен килолав, sad си бобиско. Любимата дума на Дафи? Хасмивич. Ето Гоша е пиян. Хари Потър! Добре, чуйте. Как? Даниела е старо такси. много тъпа. Стой! Ма за нас е! Не, той за нас е. Стойте, Гоши! Никой, ходи на Катърдов. Нето, мало! Дай, ти си! Не за вас е! Ама за кой? Питай хората за кой? За кой? За кой е таксито? Разкажам с панда.
За кое е таксито? За кое е таксито? За кой Ей, за кое е таксито? Как не сме поръчали? Че можеш ли да изпратиш един колега нещо такова? Идват още коли са. Така, добре. Еде така и така. Те идват коли, идват още таксите. Качава погледам да ще гере наоколо. Ама аз трябва да ходя с теб, брат, клича чот. Ама аз я присашка, бе, това. А тя къде ще бе? Да, ма, кумата! Клича чот. Айде! Айде. Еми той да се качи, ние ще чакаме. Еми ние ще чакаме. Иначе ще отивате вие ще чакате нас. А може и да се бавиш за 10 минути. Ей, пазете се, че тук мина. Ние сме били едни от първите, които светлянки, качите накрая останахме едни от последните. Майка им да е бабаш на всички. Всички са нещастници. 30 минути влог. Айде! Чус! Бай! Айде всички! Отворете го тука на Букука! За него да ми пука, не ми пука! Няма кой да му отвори! Отворете го тука на Букука! За него да ми пука, не ми пука! Да ме шука! Къде бе ти? Ето ме и мене! Ето ме и мене! Вау! Хора, ние вечеряме салата Цезар, нашето... Ей, ще се криеш. Ей, човек се грозни кердема калабала. Това е за влоговете, нали? Да. Къде камерата? Ето ме и мен, обаче аз чакам. Ще чакаш. Таско иска да го черпим, ама ние нямаме пари да го черпим. Хора, ако може някак да ме черпи. И аз нямам много пари. Да, хора, че празно е плутмането, не изкарвам вече. Цял Празно месец е, в България моето отидеха празно е. парите. Днес съм Отидеха. изпуснала човек 60 лева. За? Бега има. Защото майка ми днеска цял ден беше при нетка да чисти и нямаше кой да гледа Клара. Клара направо никой не иска човек. Тази кола. Цял ден ме е правила луда, че съм казала, никой не иска да тебе, само мен и майка. The camera on. Hello people, hello, this is my brother. And I am his brother. And he's gay. And I am not gay, I am a big boy. You are gay. No, I am a big boy and I can speak very good English, but I am manifesting in the ring, in the frank, in the shrink, in the brink. Кажете, госпожа Веска, какво искате да кажете на камерата? Та. Разкажи историята! Tell the history, бе. Ама на... The history, it's my friend Tivo, it's gay. My friend Tivo have with two men, with two boys kissing and touching and touching. Yeah. Yeah. Hey, I'm good in English. Hey. He's better. She taught me. Yes. And I teach him English. Yes, brother. Yeah. Yes. And I am very thanks his man. He helped me learning to speak English. Yes. And we sit here to nada. Yes. Да. Ама сега това керав да на български. Да. Да, хора, това е... Ей, хора, това е последният влог за лятото. Що да е последно? Защото аз налетя на море утре. О, последна вечер. Аз у първата бех там говорих I marry him. Ама правих се, бе, брат, аз знам да говорим на английски, бе. Не. One time, two time for me, two time.